Връх Моратов се намира в Пирин, зад Хвойнати. Доста лесно да се види от ски зона Банско. Отгоре от последния лифт имаш много хубава гледка към него. Желанието ми да карам този връх и тая линия се породи от един албум с снимки от Пирин на една фотографка, наша позната Любена, която има страшни снимки, страхотни. И аз залисам снимка след снимка, изведнъж попаднах снимката на връх Моратов. Северната му стена, с толкова много сняг, бяла, хубава, пълна. И самата снимка по-скоро събуди в мен желание да карам там на този връх. Това е чувство. Поражда ти си желание да отидеш там. Това става всеки връх, който вие има на хубава снимка и в хубави условия. Ако гледаме върха и гледаме снимката, имаме бяло поле, снежно, с много сняг, стръмен наклон. После голям централен ред скали, в който можеш да влезеш и скиорско дясно, и скиорско ляво. Аз предпочитах да се опитам да вляза скиорско ляво. Има само едно минаване през скиорско ляво, без скали, доста тесен участък, който е изложен над около 30-40 метра скали. С Валю и двамата без да си говориме, посочихме една и съща линия. Десен, ляв, два технични вътре, десен и отваряш. Което аз видях, това го беше видял и той. С толкова много пудър и сняг на тази стръмна стена, за мен е логичен начин на каране се виждаше на скорост, с по-малко, но много бързи завой на газ, фактически. За мен отдавна не е въпроса просто какво може да караш, а как може да го караш. Това с Борис го споделяме, имаме много подобен начин на гледане, в какъв стил искаме да караме линиите. Бързо, на газ, дори да включиш някой дроп, ако се чувстваш комфортен. И Моратов, реално в този период от годината и северната му стена изглеждаше по начин, по който аз не бях виждал никога да е с толкова много сняг и то в чиста пудра. Изглеждаше просто един перфектен начин да караме по начин, по който ние искаме да я караме. Това не е линия, която можеш просто да си кажеш, отивам, спускам се, не е нормално ежедневно каране. Ние с Валю си имаме за тях линии с последствия. Това са линии, които трябва доста да ги премислиш и да си в определена нагласа. Това, ако мога да го обясня, най-просто е процес, който се случва в главата и тялото на един карач. Не от ден за ден, той тече цялата зима. За мен е този сезон, първо, почна добре, имаше много сняг. Нямах травми. Второ, за първ път ходих в Франция, където за 7 дена направихме страшно яко каране. Валя преди това ми казваше, тук ще отпушиш. И аз верно отпуших, въпреки че там нищо ново като възможности не направих, просто като емоционално състояние. Върнах се в България, може би едно ниво по-добър карач. От 10 февруари до края на февруари почти всеки ден каране на северната стена в супер условия. This is going on! Дойде момент със състезанието, то беше супер емоционален момент. Още повече да е в тия условия.
колкото и да нямаше много външни райдери, аз съм чакал цял живот да карам на тази стена с тия приятели и още повече по случайно да победя. И на първо място Борис. Накрая, когато това се случи в сърцето, душата на човек се обръща. Мисъл, отпушва се, вече се на някакво друго ниво. И аз тази снимка видях, може би, 2 дена със състезанието. И затова веднага поисках това да ми се случи. Иначе по-да ще да поредна снимка, която прелистя. От момента, в който видях снимката, не е момент, в който да не искам да карам там. И това ми се беше превърнало в основна цел и в основна идея. Бих казал дори фикс идея. Аз самия не се чувствах готов реално да карам тая линия. Поради ред причини. При него беше поредица от злополучия, които му свалиха заряда. Но в същото време виждах Борис как се беше развил през целия сезон, как му се получаваха всичките неща, които прави. Преди да тръгнем, му казах, ако има някой, който може да го направи това в момента, си ти. Знаех, че е изложена линията. Може би осъзнах, че е някакво ново ниво и за двама ни. По-скоро, знаейки Муратов какъв беше предишни години, колко скалиста и колко е стръмен, това ми създаваше някакви съмнения. Но в тия условия вярвах, че абсолютно може да стане и то по начин, по който ние караме. И изглеждаше, че всичките неща са паснали на мястото си. Аз се чувствах готов. Нямах нито за една секунда съмнение, че съм готов да го направя това нещо. Пътя към връх Муратов. Борис на соло мисия. Да се пробваме да караме българската Аляска, както му викат, Аляска стил. Караме с много газ и малко завой. Това е плана. Деня беше много хубав, слънчев, снега беше страхотен, поне това, което усещахме и виждахме по време на качването. Бяхме и двамата с Валю в добро настроение. Ние избрахме тази линия на качване с Валю, точно за да може да разгледаме отдолу всички възможни перспективи на мястото, откъдето се спусна. Почнаха да се променят някои неща постепенно с всяка следваща крачка. Точно там, над първия ред скали е много стръмно. Все повече на очи ни се набиваше големия долен скален масив. В един момент сменето на перспективата всъщност ни показа и ни изясни, че през цялото време моето спускане ще е над този масив. Реално на най-стръмното е най-изложено. Това излезе тогава като нов фактор. След като подминахме премката, избрахме място, където Валю да снима. Поговорихме за последен път за линията и се разделихме. Продължих сам по хребета. Така, намираме се в подножието на Муратов връх, Пирин планина. Борис в момента катери западния му ръб. Място, откъдето изкачвах, оттам през цялото време може да имам гледна точка към линията, което принципно обичаме да правим, когато пускаме някакви нови непознати линии. Колкото по-дълго ти следиш линията, докато се качваш нагоре, толкова по-добра преценка може да си направиш. Тогава реално аз съзнах, че най-вероятно не съм карал на по-стръмно място. Ще е доста вълнуващо от тук. Със сигурност доста по-вълнуващо, колкото и му е на Борис дори. Едно от нещата, които правим преди да караме по една линия, е да проверим какъв сняг има на самото изложение. Ако имаш възможност да провериш с щек или с нещо по-дълго, или да метнеш някакъв снежна топка или предмет. Аз проверих снега, беше пудра. Някакъв сняг изтече и видях, че и надолу е пудра. Като стигнах там, почнах да си свалям котките, да си оправям раниците и почнах да си правя една площадка. Тя беше като един тръгълник. 1,5 метра площадка, 20-30 метра широка. Най-тясната част от борда ми стърчеше.
Последното нещо, което помня, като разговор с Валю той ми каза, гледате горе на ръба, това е много по-късо, отколкото си го представяме. И второто, което може би ми каза, беше не му влизай на газ, заходи му по-плавно. Тогава ми стана ясно, че с този по-малък мащаб аз нямам място да направя толкова много завои. Реално завоите се сведоха до един лицев гръбен и лицев най-тяста част. На върха засекох с още една група карачи, Съчмата и Гай. Двама от тях спуска преди мене по западната стена на Муратов. Яко пускане в една много готина пудра. Видях, че и от тяхното спускане, че снега е в супер състояние, запазен, няма дъски. Освен стандартния слъв, който изтича, нищо притеснително. Като цяло не се бавех много. На такова място, колкото повече се бавиш, толкова повече претръпваш, почваш да ти влизат някакви страхове и съмнения в главата. Бях в добра кондиция, не бях уморен, закопчах си борда, стегнах си обувките, хванах се за ръба, помахах му долу, за да знае, че тръгвам и влязох в линията. Дръж! Управи се, Борисе! Жив си. Жив си, добре си. Нямаше нищо човешко в мене. Шок на тялото. По-скоро си някакво животно, което го е минал през него камион, на то оцеляло. Няколко дена след това с Валери се качихме нагоре към Хвойнати и минахме по подножието на същия връх. Започна да ми се изяснява цялата ситуация, къде съм бил, какво съм се опитал да направя наистина и какво ми се е случило. Честно казано, толкова бързо се случи, че не помня. Това, което аз спомням като усещане, че нещо ме вади от склона. Нещо ми удря задницата твърдо и борда ми излиза от склона. Започнах да осъзнам как просто този въпросния ден аз съм бил превключил и мозъка ми не функционира както принципно трябва да функционира. Това са симптоми, които вече, като ги знам, ще ги следим. Първият симптом е прекалено голяма увереност. Вторият симптом е адски позитивно гледане към това, че ще успееш да се спуснеш. Друг симптом е, че не те е страх. Наистина не те е страх. Още един симптом е, че тотално не виждаш фактор, който ще накара да не го направиш. Аз си го обяснявам така малко философски. Натрупват се фактори, ново място. Никога не съм бил там. Много стръмно. Изложение. Не се знае какъв е мащаба. Трудно достигане до линията. Всички тия фактори, според мен, опита ми като карач не е бил достатъчен, за да ги асимилирам. Това е моето мнение. Опита ми не е бил достатъчен тялото ми и мозъка ми да ги преработи тия фактори. Ама това реално е така. В смисъл, има някои неща, които са просто по-големи, отколкото можеш. И това беше нещо, което е било по-голямо, отколкото мога. Напълно честно, това е най-страшното нещо, което съм виждал на живо в планината и то най-вече, защото се случва на един от най-близките ти хора.
и ти абсолютно нищо не мога да направиш. Пуснал си камерата и гледаш какво ще се случи. Знаех, че се е случила грешка на най-лошата част. Наклона така го поведе, че той прелетя за щастие през долната част скали и падна на около 2-3 метра от едни скали, които бяха в приземяването всъщност. Той се повъргаля още 15 на метра и се изправи. И аз тогава всъщност си отдъхнах. Окей, жив си, ще те бъде. Въпреки че осъзнавах, че е можело да бъде и много по-лошо. Това, което трябва да се каже по въпроса е, че реално аз съзнах, че като ходиш на такова място, трябва, освен личната ти преценка и на човека, с който караш, да потърсиш мнение и преценка на хора, които са били там. И ние за България знаехме, че това е бил Жоро Черния. Жоро Черния, Льонката и още един пич Крис, мисля, че преди няколко години линията, по която те карат, ориентацията в трасето и всичко е било в други условия, изобщо с друга нагласа. Има някаква идея, че един разговор дори с него, нещо да ни подскаже, нещо, което не знаеме. След 2-3 месеца случайно си говорих с бате Венци за Муратов и разбрах, че той е бил там и го е карал този връх. И то от място, където ние сме искали да караме горе-долу. Всички неща, които той ми каза, всъщност, ако ги бях знал предварително, ще я направя съвсем различен план. В типичния му стил. Боре, много е стръмно там, брат. Къде че водиш там? Много е стръмно там. Обаче има как да се. Той го е видял, поискал го е, има как да се кара. Навсякъде по света хора карат по подобни, по-сложни, адски луди, нереални линии. Щом тези хора успяват и го правят, значи има начин, има средства, екипировка, има условия за повечето неща. Трябва просто да станем достатъчно добри и опитни, за да може и ние да ги караме. Риска навсякъде и винаги има, защото то няма нещо, което да не е рисковано в този живот. Той самия живот е рискован. Ти така не, че трябва да си определен тип човек, за да ги правиш тия работи. Това е факт. Не гледаш на живота си под начин, по който гледат всички останали. А иначе относно изложените линии, както казва един наш любим персонаж, за достатъчно дълъг период от време шансовете за оцеляване стават на практика равни на 0. Така че, колкото повече караш подобни линии, то в по-малко шанс имаш да оцелееш накрая. Това нещо не би ме спряло. Просто е фактор, който може да ме накара да се опитам да бъда по-добър, по-информиран, по-спокоен и по-трезвомислещ, за да мога по-дълго време да карам подобни линии. След тази случка, включително и сега, когато си припомням за нея, като цяло винаги има едно много тягостно усещане в мене. Защото това е някакъв шок на тялото и на психиката, който се помни и само времето ще го изличи. Това е един голям шамар, който най-хубавото от него е, че това, че ни е приземил и че ни е върнал няколко крачки назад, всъщност е позитивното от него. В крайна сметка не ти остава много какво да направиш в такъв случай, просто се опитахме още на момента да погледнем позитивно нещата, даже се пошегувахме след цялата тази случка. Борис направи нещо като фърст десент, определено нова линия на Муратов. Май се бори много и ще трябва да се върнем някой път. Не знам дали ще е тази година. Доста стрейт беше. Доста стрейт. И не върху борда. Да, определено. Но както каза Трайс Пастрана, когато нещата се объркаха, не можеше да бъдат по-добре. След като издеш такъв шамар, единственото нещо, което мога да направиш е да станеш да си изтръскаш снега от кръста и от гащите и да продължиш да караш. Това е. Добре.